песница, това изобщо не е стил. Да държи микрофона направно, да пее като не знам коя. Но да, това беше проблема и да, вземи направи нещо по-конкретно. Тоест, не прави шансови клипове. Това мога да ти кажа, нищо още не мисля за тебе, само клиповете и микрофончето. Това е, че песните ти са добре, ама нещо не ми се разбра.